Чекай. Оп, оп. Само толкова ли можеш, бе, я? Покажи нещо още. Мога. Айде, давай. Ще добре. Колко ще добре. Оп, добре, движи. Иди сега. Ляво, по-ляво ще десен, по-десен назад. По-ляво ще десен. Три долара нагоре. Знаеш, 3 долара нагоре. Да, потапяме дясна вълця. И още малко ще. Добре. Движи. Ляво десен стигаш, десен, ляво ще десен. Добре. Лакти. Добре. Чекай. Ляво десен. Ляво десен. Ляво десен, ляво ще, оттам ляво ще. Ляво десен, потапяне, ляво ще. Потапяне, ляво ще. Ляво. Добре. Ляво десен.